Вижте тази орхидея, например. Така е от 6 месеца, ако не е от повече. Аз въобще не можех да гледам орхидеи. Но когато орхидеите дойдоха на правилното място, те просто сами виреят. И какво нещо е средата? Когато си в правилната среда, ти сам ставаш все по-красив и по-красив и по-красив. Израстваш, да, израстваш. И ти се случват нещата по съвсем различен начин. И сега вече става лесно да се грижиш за нещо, което е в правилната среда. И това е една от причините да искам да увеличавам нашата среда с хора, които имат желание да върват по пътя на успеха. Защото успеха е нещо, което може да се разглежда във всяка една сфера от нашия живот. Може да сме успешно здрави, може да сме финансово успешни, може да сме в кариерата успешни, може да сме в най-различни сфери, в спорта да сме успешни. Реално хората прилагат един и същи модел. И пак, ако си в правилната среда, е много по-лесно да постигнеш успех. Ако искаш да си част от нашия екип, запиши си консултация.